Здравейте, това е Алекс from Albo Trading. Днес ще разгледаме какво се случва на пазара с биткоина и с ефириум. Тук може да видим, след като излязоха новини за безработица в Съединените щати, че биткоина първо отива към 72 и получава rejection и падаме към наша трендова линия. Ето тук, който е 68 и 400 някъде беше. Така, в момента имаме през уикенда един флаг. Ако погледнем какво ни индикира Магдито ни индикира, че имаме потенциал за рест. Това е 4 часовка. Според мен, ние ще се върнем лекичко. Може би ще направим нещо такова. Въпрос дали ще можем да пробием наша трендова линия, защото получаваме доста често rejection от 72. Ако, тук имаме два сценария, които са възможни. Са според мен за понеделник. Вторник е абсолютно възможни варианти. Да кажем, първия вариант, дайте отбележим инструкцията. Оп, зад. Така. Първия вариант, че ще получим пак rejection и вече с този rejection ще започне някаква корекция, която ще ни заведе в зоната 68-66. То е единия вариант. Другия вариант, че ще пробием е тук резистанса от 72 и ще видим някакъв нов топ, да кажем 74, може би 75 и оттам вече да очакваме някаква корекция към зона 68-66. Имам в момента два сценария, които са възможни. Вече ще можем да видим какво ще се случи по-близко към понеделник вечер. По-рано едва ли ще разберем какво ще се случва с биткоина. Дайте да видим какво се случва на ефириум. Там очакваме ETF. Обаче последни новини сочат, че ETF ще бъде чак края на юни, начало на юли. Също така имаме безплатна група. Тя е за новини в криптосфера. Абсолютно безплатна. Чрез Telegram може да си влезете. Линка има в описание и да следите последни новини от криптосвят, какво се случва с повечето от популярните криптовалути. Абсолютно безплатно, от вас единствено, което се иска, само да влезете в Telegram и да се подпишете на канала. Така. Ефириум общо взето гледаме на аналогичния сценарий. Възможно ще може да се върне цената към 3800-850. Според мен тук ще видим аналогичен сценарий като на биткоина. Ето, нашия първия вариант да отидем до трендова линия и да се отблъснем надолу. Ако вече отблъскваме надолу, тук имаме един имбаланс от това дигане, който според мен има голям шанс да се върне ефириума. Ако се върне, ще се протрейдва тук и вече на тия нива ще изчакваме да се излезе ETF-а и там вече очакваме значение от порядка на $5000. Друг вариант, който може да се случи, според мен да имаме, да кажем, тук всичко е окей през понеделник, да се пробиеме, да стигнем максимум до $4000 според мен и да получим пак rejection и да се върнем в този диапазон. Какво ще се случи с двата актива? Ние ще можем да разберем към утре вечер, да видим как ще се рефлектира пазара, защото в момента сме в уикенда. Уикенда по принцип стандартно нивата на трейдинга са доста ниски, няма обороти на борса, доста манипулация има. И ще видим той натрупване е тук, дали ще донесе нещо позитивно за цена на ефириум и биткоин. Ще продължаваме да следим за активите. Ако има нещо, веднага ще бъде пусната в нашата група.